Когато рисувам било пейзаж или цвете, аз чувам музика или като че ли прочитам стихове на Лермонтов или Нацин. А когато слушам голям оркестър или хор, аз виждам пейзаж. Тия пейзажи сочат дните на моите тъжни песни, тия малки мирове, на които душата се е спирала, споделяла е своето настроение. Там е истинският ти живот, изповядва художникът Константин Щъркелов, наричан цар на акварела. Роден в София в семейство на потомство Нишотов. Баща му е бил знаменосец на Обушарския етнах, получавал поръчки да прави обувки на самия княз Фердинанд. През 1906 Щъркелов постъпва в рисувалното училище, но напуска още през втората година поради липса на средства. Едва 18 годишен заминава за Одеса, където го приютяват рапира Андреевское Подгорие. След 2 години се минава за Москва, където попада под силното влияние на руското реалистично изкуство. През 1909 година Щъркелов се завръща в България и завършва рисувалното училище. Ето какво пише Чудомир за студентските си години и за приятеля си от рисувалното училище. Спомням си едно високо слабо момче, на което или ръцете бяха дълги, или полтенцето късо. Той рисуваше с дясната си ръка и като се умореше, с същата свръчност започваше да работи с лявата. Само си правеше рамките, кутиите, палитри си изрязваше от картон и всяка сутрин преди работното време пристигаше с готов акварелен пейзаж. Вечер път пееше в оперния хор, неделен ден в църковния хор и така се издържаше. Това бедно и работливо момче после порасна, развити и смешно звучащото му до тогава презиме, започна да се споменава с възхищение. То се казваше, той и сега се нарича Константин Щъркелов. След 1911 в гардероба на рисувалното училище, Щъркелов открива първата си самостоятелна изложба от пейзажи. 27 от тях са отстъпени от цар Фердинанд. Щъркелов пише: "С тия пари аз заминах и отидох в Мюнхен, Париж, Лондон, обикалях 75 дни. Видях много и се върнах с 35 нарисувани работи." Щъркелов участва в Балканските войни и в Първата световна война като военен художник. Видният общественик, публицист и меценат Григор Василев притежавал една от най-богатите колекции от творби на Щъркелов и бил негов дългогодишен приятел. Ето какво пише той за него: "Ако България би се излечила, би могло да бъде възстановена само по скиците на Кочо Щъркелов. Няма къс от Балканския полуостров, дето е стъпил българският войник, да не е нарисуван от Щъркелов. Пленници, бежанци и войнишки типове. Но как да се нарисува всичко това? От пила? Не. Щъркелов се движил редом с войските. Той е един от първите лудосмели войници, които се изкачили на Айбар Саба." Във военния си дневник художникът пише: "Ще нарисувам ли някога подвизите на нашия народ на едно заплоска поколението да ги разбере?" През Първата световна война художникът се запознава с княз Борис Търновски, по-късно цар Борис III, който харесва военните рисунки на Щъркелов. Тази среща слага началото на дългогодишно приятелство, което се прекъсва от смъртта на царя. През 40-те години Щъркелов пътува и рисува в освободена Македония и в Света гора. Никой не може да разбере радостта и ентусиазма, с които рисувам. Дори сам не мога да се разбера. Рисувам като омагьосан и като пери. На 9 октомври 1944 Щъркелов е изключен от Съюза на българските художници. Арестуван е и прекарва 5 месеца в централния затвор. Обявен е за дребнобуржуазен художник и любимец на бившия режим. През 1960 се открива последната юбилейна изложба на художника. През 1961 Константин Щъркелов е награден с орден Кирил и Методий първа степен. Приятелят му Чудомир е записал в дневника си: "Той е жертва преди всичко на завист и злоба. Интересно е, че е починал на другия ден, след като и получил ордена." "Обичам нашите 4-годишни времена", изповядва Щъркелов, "и съм убеден, че няма по-красива земя на света от България. В нея може да се роди геният на всемира и да се роди. Сюжети в България има за всички художници от целия свят. България ще се наложи и ще живее само чрез своя дух и със своите творчески сили във всички области на изкуството, а не чрез меч."